Добър ден от мене. Искам да ви представя, това в момента е скоростна кутия от мотоблок MB90. Малко предистория към този мотоблок, понеже на заря нямаме видеа, които сме снимали. Значи машината се разхлабила от тук отпреди. Има гайка, която държи чашата на съединителя. Ето това е новия. Така изглежда новия. Още е колега на земята. Така, като се е разслабила тази гайка и тук е мърдало ляво-дясно, отрушила е резбата. Ето тя се вижда резбата отрушена. Сега в момента сме я превързали тук с цел просто да имаме модел, но това е оригиналният първичен вал на мотоблок MB90. Понеже няма оригинални части за тази машина, ние намерихме начин и завод, където да ни изработят новия първичен вал. Ето показвам новия първичен вал. Това представлява идентично копие, направено, няма да крия, ще го кажа, от хиксова стомана е направен новия първичен вал, който ще замести стария. Ето, показвам, с разлика, че лагерите тук не са в момента монтирани. Ето, показвам така. Искам да ви покажа номерата на лагерите отпред. Номера на лагера е 6205 EE S3. Това е лагера на отпред, който е. Отзад номера на този лагер е 6203 EE C3. СНР лагери, не правя реклама на лагерите, просто показвам какво слагаме. И новите лагери ще ги сложим след малко, ще наблюдавате. Така, но понеже този съединител е от Тула Моравей, ние за съжаление няма откъде да вземем съединител на Тула Моравей, за да смениме, понеже тук на тази чаша, на тази касета, така да кажа, има нарези, които нарези влазят тук, шлици, по-точно казано. Ние се справихме на варианта да присъдиме съединител от мотоблок МТЗ Беларус. Така, с леко донагаждане, но това е вече майсторска работа. Пригодихме тази касета за този първичен вал. Сега ще се опитаме да направим този мотоблок с съединител от МТЗ Беларус. Ще видите нашата работа и аз започвам. Искам да ви покажа, новия лагер се на мястото, също както оригиналния е без сепаратори. Той имаше, но махнахме сепараторите. Ето, искам да ви покажа как новия първичен вал си на главината сложен. Сега почвам да го монтирам на местото си. Ето, показвам. Така влезна. Само тук трябва да наглася местото, къде трябва да бъде. Новия първичен вал вече си е на местото. Ето, всичко пасна, всичко е нагласено. Всичко е сложено. Ето, показвам и вътре. Така, сега слагам главинката. Къде главинката е от МТЗ Беларус мотоблок. Така, ето. Пасна и тя. Сега след малко ще почвам да нареждам и съединителя. И всичко ще се дойде както трябва на местото. Ето. Върти се малко и по-стегнато. Но това е заради факта, че лагерите са нови и не са износени. Ето. Ето, искам да покажа. Монтирана е новата главина от МТЗ Беларус. Ето. Оста, която ще бута. Майсторе, бутни ли коловчето съединител да им движили? Опа, дай. Браво, има ход, дай. Така, почваме да нареждаме съединителя. Ето, искам да покажа
Наредих дисковете. Ето ги. Ето ги. Това са всичко от МТЗ Беларус. Всичко. Целият съединител. Смятаме, утре ще го подкараме. Шкогонебата страна трябва да тръгне. Озера става тъмно, късняхме малко тази вечер. Ще го затворя и ще го довърша. Искам да покажа, малко стана тъмно, но той мерака на човека е по-голям. Значи, за мен присадката е за сега поне успешна. Ето, съединител е сложен, всичко си пасна както трябва да е. Все едно е на МТЗ. Само трябва вече утре да сложим мотора, нагласиме тук голямата чаша и смятам, че всичко ще е на добрата страна. Може би, искам да кажа, това ще е първият съединител присъден на MB90 от МТЗ Беларус мотоблок. И смятам, че нашата присадка ще бъде успешна. От тук нататък ще бъде с този съединител.